Здравейте хора, снимахме този подкаст с доктор Коинарски от Света София, ортопед травматолог, специализиращ в хирургия на предна кръстна връзка, и това беше темата ни на разговор. Успях да му задам някои от въпросите, които нашите последователи в Instagram ми бяха задали, така че последвайте ме и в другите социални мрежи, за да може за бъдеще да участвате и вие в целият този процес на подкасти и комуникация с лекари, така че да, темата беше много интересна, поне за мен, откровено. Говорихме за кои са най-ефективните оперативни подходи, дали ще да се вземе донор от хамстринга или от пателарното сухожилие. Говорихме кога е добре пациент да се оперира консервативно и кога хирургичният подход е по-добрия вариант. И говорихме за след оперативните усложнения. За съжаление, да, случват се и понякога такива неща. Доста рядко, но да, това ми беше темата на разговор. Така че няма се да бъде интересна. Вярвам, че ще бъде смислено прекарано време за всеки един интересуващ се от тази тематика пациент, атлет, терапевт, какъвто и да било човек. Така че без да ви губя повече време, правилно да преминем направо към разговора. Имахме леко затруднение в началото с аудиовръзката и затова така започнахме, но след това го решихме доста бързо. Така че да, приятно гледане. И сега трябва да сме вече на линия. Не знам какво става днес с тези записи, всичко, но... Нищо да. Добре. Какво беше? Риска на живото предаване. Да. Така де, това, нали, което говорихме, вие тръгнахте да се представят, нали, че сте бил лекар на младежки национален по футбол, сега сте настоящ по волейбол, отскоро баща за трети път. И генерално, трудно ли се навигира между другото бащинството и професията медицинската? Трудно се навигира. Медицинската професия, с каквото и да е трудно се навигира. Вече като влезе в сила и бащинството, и то на повече от едно дете, нещата са вече доста сериозни. Основно съпругата така се справя с децата, за което съм и благодарен. Пък аз гледам, когато мога, нали, да помагам. Това, което тази година зависеше от мене, така успях да се разбера с ръководството на волейболния отбор, да не пътувам с тях, а да съм като консултант общо взето по травматологичните въпроси. Така че с компромиси от двете страни стават нещата. Комуникация и така. Добре. Супер. Направо давам по същество тогава за късната връзка и за коляното. Нека за нашите зрители да направим едно бързо обобщение за анатомията на коляната става и на кръстната връзка, нейната роля, за тези, които не са запознати и тези, които имат нужда да си припомнят. Общо взето, това основната функция на кръстната връзка е стабилността. Проблемите с кръстната връзка се явяват точно по този начин. Проблеми с нестабилност по време на физически натоварвания. Било то тежки, а в нередки случаи, дори когато увредена кръстната връзка и при ежедневни натоварвания, излизане от кола, качване по стълби, просто рязка смяна на посоката води до едно, така го описват пациентите, изпускане на коляната става. Общо взето, връзките представляват едни не толкова разтегливи снопчета от съединителна тъкан, която допринасят за някаква стабилност. И кръстната връзка е точно в центъра на коленната става се намира и тя отговаря отчасти за ротационната стабилност и за транслацията, фактически разместването на подбедрицата спрямо бедрото. Така да, най-общо казвам. Да. В определени ситуации, травматични, може да се увреди, да се разкъса и това да доведе до нестабилност на коленната става. Да. И затова пациентите идват при нас. В началото има болка, ограничени движения, отток, кръвоизлив в коляното, общото всичките такива съпътстващи неща, които се случват, когато нещо се скъса. В последствие тези оплаквания отшумяват, затова винаги така предупреждаваме пациентите, поне аз, че не ни интересува в началото болката и ограничените движения, интересува ни единствено нестабилност. Защото кръстната връзка я лекуваме оперативно, най-вече когато имаме проблем с стабилността.
когато коляното е нестабилно, когато поднася, тогава съветваме пациентите да се лекуват. Ако нямат проблеми с нестабилността, не е редно да се пипа това коляно. Да. Това ще да бъде и по-насрещите ми въпроси за неоперативното лечение на кръстни връзки. Сега е доста нашумяло, особено в Австралия, последните проучвания за неоперативни, дори пълни руптури на кръстна връзка, които в някои случаи се прави, нали, най-вероятно се запознат такъв протокол 4 седмици на обездвижване. И така има интересни данни. Нека така сме на тази тема. Всъщност, как избираме хирургично спрямо консервативно лечение на кръстна връзка? Какъв е decision making за този процес? Това, което аз съм, така да се каже, още от първите години специализантските, закърмен с идеята в нашата клиника в Света София с тенденцията за индивидуално лечение на пациентите. Защото особено така една от ключовите презентации на нашата клиника за кръстна връзка включва една снимка, на която са наредени най-различни хора. Една балерина, един сумист, един IT специалист, всякакви различни хора. И въпрос отдолу е всичките ли трябва да ги лекуваме по един и същи начин. Отговор естествено е не. Това, което е като тенденция в последните години, нали, в медицината като цяло и в спортната медицина е, че трябва да има индивидуално лечение. В зависимост от физическите потребности, в зависимост от травмата, в зависимост от степента на нестабилност, както го говорихме преди малко, избираме различно лечение. Що се отнася до консервативното лечение, то може в редки случаи, имаме такива случаи, при които при определени скъсвания, най-често това са аволузионните скъсвания на кръстна връзка, какво ще рече това за немедицински насочените хора, в които ни гледат, просто да не се скъса връзката, а да се откачи от коста. В такива случаи може в последствие също това снопче, което се е откачило, то да направи една фиброза в първите седмици след травмата и да донесе една доста прилична стабилност, не на 100%, но на 80-90%. И при един човек, който не е професионален спортист, който не е с високи функционални изисквания, а пък се е случила някаква травма, нали, за да я скъса, това е абсолютно достатъчно, за да си живее живота и при такива хора. Затова обикновено, когато дойдат с остри оплаквания, с остра травма, правим изследване, разбира се, клинично, правим резонанс, установява се, че е скъсана и такива хора ги викаме след около месец да дойдат за повторна оценка и съответно, ако не са добре нещата, нали, вече да се лекуват и оперативно. Но има редки случаи, в които са абсолютно стабилни и тогава ги пускаме консервативно да се лекуват. Това са така наречени късметли, общо заето, които хем късат кръстна връзка, хем пък не се налага оперативно лечение. Иначе всичките да ги пробваме с консервативно, не знам до каква степен е окей. Другото, което е, че при нас поне и така световната тенденция на повечето места, където съм бил и аз, е да не се обездвижват с шини. Напротив, пускаме го, защото ако това нещо не зарасне и той е бил един месец в шина с ограничено движение и дойде за операция, ние направим операцията, болката след операцията, знаеш много добре, че още допълнително ограничава обема на движение. И ние в един момент имаме едно коляно, което не е добре раздвижено, оперираме го, то почва да боли, още повече се обездвижва и нещата вече стават катастрофални после за възстановяване. И на вас ви е трудно и резултатите не са добри. Така че поне при нас ги пускаме без ортеза първия месец, да раздвижват, да постигнат пълен обем движение. Това помага и по-бързо оттока да се премахне, да се резорбира хематома и вече като дойдат при нас да направим оценка. Така че по такъв начин действаме поне ние. Това е интересно. Да може да дойдат на първия месец с пълен обем движения. Естествено забраняваме спорт в условията на нестабилност, за да няма вторични увреди на менискус, хрущяли, други връзки и така нататък, но правят пълен обем движение.
Да, Но, добре. Те говоряки, нали, точно за консервативно и оперативно лечение, в Австралия, нали, в момента се нашумяват такива данни, доказателства за регенерация на кръстна връзка, дори при пълна руптура. И те там говорят за консервативен протокол. По спомен, мисля, че беше 4 седмици на обездвижване с шина. Точно колко градуса вече беше, не помня, но се обездвижи коланото в определени градуси за 4 до 6 седмици беше. И има така интересни данни, че кръстната връзка може дори да зарасне без операция при пълна руптура. Методи много, стараят се всички, нали, по света да въвеждат нови техники. Естествено, колкото по-малко пациенти се оперират, толкова по-добре, нали са. И ние не сме садисти, които да искаме изцяло само да ги оперираме хората. Това си е сериозна операция с още по-сериозно възстановяване после в рамките на месеци. Но това нещо, когато го видя така вече с дългосрочно проследяване и с по-големи бройки, тогава може би бих му обърнал по-сериозно внимание. Да, точно това е. Може би причината защо не е, защото това имахме такъв въпрос от аудиторията, защо консервативното лечение не е толкова популярно. И това, нали, моят отговор е такъв, че все още не дава такива добри резултати. Защото това е консервативно лечение единствено при тия хора, при които тя се разкъсва, но пак залепва, нали, еволюционно. Но това нещо, ако се скъса по средата, имаме един чукан, който се обръща много често напред в ноча, вътре в интеркондиларното пространство и това нещо няма как да зарасне, нали, както и да го държим. А пък обездвижването допълнително влошава състоянието на коленната става и се забавя в последствие рехабилитацията. Така че по-скоро аз лично не бих си позволил такова нещо да пробвам на този етап. Да. Със сигурност, да, данните са доста нови, така че трябва да се правят по-дългосрочни проучвания, да се даде някакъв дефинитивен отговор, да или не. Но за момента честа практика, нали, е хирургичната, когато говорим за нестабилно коляно. Добре, как диагностицираме една травма на кръстна връзка? Или като цяло, по-скоро не, ще задам друг въпрос. Да кажем един пациент, който паднал ударил си коляното, в момента го боли и той се задава въпрос, сега трябва ли да си снимам коляното. При мен много често идват такива пациенти, не говорим за някаква супер травматичен момент, но просто нещо паднало, го заболяло коляното, трябва ли да си снима коляното. Какви са, кога трябва да се направи образна диагностика и кога не трябва да се направи? Образната диагностика, тя е част от прегледа. Нали, на първо, това си още учебниците по пропедевтика, нали, на първо място е анамнезата, да разпитаме пациента какво се случило, как е паднал, усетил ли изпукване, усетил ли е блокаж, нещо. На второ място, най-важното за мен е клиничното тестуване. В огромна степен клиничното тестуване ни насочва какво изследване да се направи в последствие. Ако по време на клиничното тестуване аз не установя нестабилност, ако не установя болки по хода на меките тъкани, примерно менискална, ако нямаме блокаж, аз не бих го накарал, примерно, той да направи магнитен резонанс. Изключително модерно е в момента, всички да искат да си правят магнитен резонанс. Особено, нали, така и да речем, спортистите, които са и малко по-страхливи на моменти. Те, примерно, въпреки убежденията от наша страна, че всичко окей, те искат да е потвърдено, комуникират помежду си там с техните колеги, с други спортисти, казват задължително резонанс, те идват, искам резонанс. И така, но в случая, в който нямаме съмнение за мекотъканна увреда, тогава е хубаво да се направи рентген. Ако имаме съмнение за щупване или за някаква такава костна увреда. Когато имаме съмнение за мекотъканна увреда, било то менискална, било то лигаментарна, тогава правим резонанс. Да. Точно така. И точно такива съмнения, нали, това пациентите, нали, трябва да го знаят. Такива съмнения за мекотъкани увреди, нали, ги получаваме на база на клиничното тестуване, за което говорим, тези мануални тестове, които... Нали, защото при мен идвали са на един и два пациенти, които били са на ортопед и те ми казват, той усука ми коляното насам натам, казва, нищо ти няма. Викам, да, защото наистина нищо ти няма и не е нужно да се прави винаги снимка, за да сме сигурни, че нищо ти няма.
Така че... Ами, малко повече доверие трябва да имат пациентите. За жалост в България пациентите не са добре настроени на 100% към нас. Това е така съвсем обширна и друга тема, която не искам да я повдигам, но такъв е факта, че пациентите нямат изцяло доверие на българския лекар, което е доста жалко. Защото имат страхотни лекари в България във всичките специалности, нали, доказали се по целия свят. И нали, това усукване е хубаво да го знаят хората, че това усукване, нали, то зад него стоят някакви години опит, учене, нали, четеш едно, второ, трето, четвърто, практикуваш, нали, за да можеш ти да го усукаш за няколко минути, няколко теста да направиш и да знаеш какво му е точно в коляното. И в тия случаи образните изследвания те са само за потвърждаване на диагнозата, която вече сме поставили. Нали, ние не правим резонанс, защото не знаем какво му е. Ние правим резонанс, защото сме установили какво му е и искаме това нещо да се потвърди в повечето случаи. Така че малко повече доверие и нещата са окей. Много готино. Добре. Продължавайки напред за различните подходи на различните методи на операция, на хирургия, нали, знае, че може да се вземе, нали, артроскопията, да започнем от там, че е най-популярният метод и най-съвременният метод за реконструкция на кръстна връзка, защото резултатите са по-бързи след това и така нататък. Но какъв е... Кога се взима донор от пателарното сухожилие, кога се взима донор от хамстринга, дали е когато... Дали всъщност как да си задам въпроса по-правилно, дали се взима донор от съответното сухожилие на база на това хирурга в какво е най-добър, или има някакъв по-задълбочен метод на взимане на това решение? Ами, те са няколко нещата, които определят лечението. Естествено, пак се връщаме на онази картинка, за която говорех, с различните пациенти. И по същия начин ще отговоря, нали, че изключително много зависи от това какъв е пациент. Дали е професионален спортист, дали не е, дали е физически активен изобщо, защото има и такива, които примерно в някакви битови условия са скъсали връзката, но сега им пречи да си извършват ежедневни дейности, не говорим даже за спорт. И освен това, факт, че има значение и самия лекар с какво се чувства най-сигурен. Аз имам късмета да работя в клиника, в която по един или друг начин са вкарани изключително много различни техники за лечение на кръстна връзка и аз така съм усвоил, смея да твърда, голяма част от тях. Благодаря на хората, които са ме учили, които са работили с мене и имам лукса да си позволя, нали, да избирам при различните пациенти различни техники. Включително в последните години и с сухожилие от квадрицепса доста активно се работи в нашата клиника. Там доктор Вулджев, който е нашия началник, го въведе като техника и го ползваме доста широко при лечението на кръстна връзка. Сега, BTB-то е златния стандарт. Това няма две мнения по въпроса. Все още статистически няма по-добро като резултат. Факт, че лабораторно тестуване показва, че хемстринг са по-здрави като нютони от BTB-то, от пателарното сухожилие, но пък там заради костните блокчета, които взимаме, имаме по-добро зарастване, по-здраво зарастване на трансплантата към коста и това дава по-малък шанс за реруптура, почти 2 пъти по-малък шанс за реруптура. Така че все още, може би, при професионални спортисти BTB е златния стандарт. Квадрицепса също дава страхотни резултати, просто още нямаме толкова дълго проседяване при него. При него имаме проседяване в рамките на няколко години, все още нямаме
огромни такива проучвания, които да са и с квадрицепс. Очаква се през 2027, ако не се лъжа, да излезе Stability 2 проучването, което го правят на всеки 5-6 години. Показват резултати от хиляди случаи, така че то ще ни даде по-актуална представа за квадрицепса и това как протичат възстановяванията след реконструкция с квадрицепс. Пък нещо интересно, може би, което ще е и за тебе, и за хората, които ни гледат в момента. Миналата седмица имах възможността да направя една техника, която е доста нова, с сухожилие от Rectus femoris. С трипер взима се дълга лента, само най-горния, най-предния слой на квадрицепса и по метода на Омисайт техниката се реконструира сухожилието с него. Изключително добри резултати. При двама пациенти успях да го направя. С доста добър графт се получи, доста добър трансплантат, защото при семитендинозус понякога може да е по-късо сухожилието, да е по-тънко и ние работим горе-долу с това, с което разполагаме. Докато при квадрицепса е и по-дебело, и по-дълго се получи, което ни дава шанс ние съответно да направим по-здрава връзка. Така че избираме общо взето. При професионални спортисти, BTB или квадрицепс, при хора, които са с по-нормални физически натоварвания, може и семитендинозус да се сложи. Добре. Има ли това ли са единствените хирургични опции за кръстна връзка? Има ли други методики, които, да кажем, сте видяли на Запад в Франция или други места? В България да не са въведени все още. Има. Общо ето двете най-нови сега, буквално днес с един колега говорихме, който е бил на конференция в Виена, ако не се лъжа, където са обсъдили така нови тенденции за реконструкция на кръстна връзка. Едната от тях е била точно това с Rectus femoris, което го говорихме, което аз успях да го видя в една специализация във Франция октомври месец на миналата година от доктор Сонери Коте, който е доста известен в Лион с реконструкция на кръстна връзка. Това е човек оперирал Ибрахимович. Знаете там какви са физическите натоварвания при него. При него успях да го видя това. А другото, което се е обсъждало на този конгрес е с сухожилие от перонеус, от перонеалните сухожилия, което също явно може да влезе в употреба. При нас мисля, че един път само сме правили такова и то беше при един пациент, който беше опериран 4 пъти и буквално абсолютно всичко беше взето от всякъде и това беше единственото сухожилие, което му беше останало, което може да се използва за трансплантат. Сега, естествено, в щатите примерно използват доста отрутни донори, но в България не е широко разпространено. Това не е с добри резултати. Обработката е по-различна на тия трансплантати и не са толкова здрави, колкото на нас не се иска. Иначе, ако може да се запази цялата анатомия на пациента и да не се взимат допълнителни, защото ние при всяко взимане, независимо от къде се вземе, ние лишаваме пациента от част от неговата анатомия, било то от сухожилието, пателарното, от квадрицепса, от семитендинозус, там знаете каква огромна роля имат при флексията и като стабилизация тия сухожилия, а пък ние като ги вземем за трансплантата, те не си вършат работата там. Добре. Чували ли сте за БЕР протокол при реконструкция на кръстна връзка? Сещам се сега за един пациент, който преди 2 години идваше при мен. Той е американец, опериран за кръстна връзка в Щатите и тук цял е дигитален номад и пътува. Един месец си прави рехабилитацията тук, един месец там и въобще го виждах за един месец. Имаше такъв и беше опериран по този БЕР протокол. Не бях чул до тогава за него и все още това е единствен пациент, който е идвал при мен с такъв протокол. Доколкото аз разбрах, това представлява нещо като гъба, което попита по някакъв начин с
кръвта на пациента и се инсертира в скъсаната кръстна връзка на мястото и по някакъв начин да служи като скелет, на който да зарасне нова кръстна връзка. Чува ли сте за... Ами, те подобни техники те се правят и при скъсване на менискус, и при това са така наречените фибринови, нали, а, а, като съсиреци, нали, които може да се използват. Взима се кръв, тя се центрофугира и се образува нещо като дъвка, най-общо казано, така за по-широката част от аудиторията, което може да се ползва и при шеф на менискус, и при хондрални увреди, нали, може да се ползва и явно ги ползват и при кръстни връзки. Идеята е, че това нещо с всичките си така стволови клетки и растежни фактори, нали, когато го поставим там, където трябва, то би трябвало да подпомогне зарастването. Но реално то при самата травма имаме кървене и ние вече ги имаме тия неща вътре в ставата, те циркулират, нали? Така че дали би помогнало, при положение, че ние така или иначе вече го правим това с травмата, нали? Да знам. Аз не бих разчитал лично на това нещо. Да. Включително сега и при менискусите, нали, когато ги шием, нали, имало е така от различни фирми, които са ни презентирали подобни продукти. Честно казано, не сме ползвали при нас. Това, което аз обичам да правя, примерно като шия менискус, особено ако не е много прясно скъсването, може да се направят една-две микрофрактури в коста, естествено на една съща повърхност, от които започва да кърви и освобождават отново растежни фактори, които подпомагат и увеличават шанса да зарасне менискуса. И по тая причина, нали, и при реконструкцията на кръстна връзка шева на менискус е по-успешен, защото ние, пробивайки тунелите за кръстна връзка, нали, предизвикаме едно кървене и там, където на нас не трябва нещо да зарасне, ние имаме прясна кръв, нали, което е с всичките си растежни фактори и с всичките стволови клетки и това подпомага. Така че но до каква степен това нещо би било стабилно, че да задържи кръстната връзка и тя да зарасне, малко в границите на експерименталното. Да. Добре. Следващия ми въпрос е за какво трябва да знае един пациент, който сега си е скъсал кръстната връзка. Какво трябва да как изглежда по-скоро целият процес от скъсването на кръстната връзка, може би предоперативната рехабилитация и нейната роля, после самата операция и накрая след оперативната рехабилитация. Какво трябва да знае един пациент, за да се възстанови максимално добре след скъсване на кръстна връзка? Ами, като цяло повечето операции, при които реконструираме нещо. Да речем, ако примерно е скъсан менискуса, такова скъсване, което не може да се зашие, примерно някаква езиковидна лезия, тогава ни премахваме менискуса, премахнали сме механичния проблем, който предизвиква болка и пациента си от следващия ден става и тръгва, както се казва. Когато обаче ние реконструираме нещо, било то кръстна връзка, било то шеф на менискус, знаете, че тогава възстановяването са изключително по-дълги и по-трудни. И това е един цялостен процес. Сега аз бях изключително приятно така изненадан и очарован в Лион при един от лекарите, при които бях тогава на специализацията. Той си имаше секретарка, която работеше само това. Тя подготвяше пациентите преди операцията с едни видеа, с едни лекции, събираха се, нали, на групи пациенти и на тях им се изнасяше лекция колко е важна предоперативната подготовка. Това, което го говорихме по-рано. Да дойде пациента за операция в пълен обем на движения и с запазена мускулатура. Защото ако ние имаме дефицит преди операцията, болката след операцията, ограничението, все пак е правена, нали, оперативна интервенция. Допълнително забавят рехабилитацията и допълнително влошават резултатите. Така че пациента трябва да дойде подготвен, трябва да знае, че не трябва да се плаши, не трябва да не е нещо извънредно, нали, като травма. Това е често срещана травма, това е рутинна операция, която се прави, да има пълно доверие на лекар,
който го лекува, и на физиотерапевт, който да го възстанови в последствие. Защото нашата работа е около 30 минути до час, в зависимост от това дали има съпътстващи увреди, освен кръстната връзка, но после работата на пациента е между 6 и 9 месеца. А, с, с вас като физиотерапевти, нали, самостоятелно, като нали, някой, който трябва да тренира ежедневно, за да може това нещо да се възстанови напълно. Така че гледаме максимално да информираме пациентите за това каква техника ще бъде избрана при тях, защо ще бъде избрана, какво трябва те да направят, какво зависи. И основните проблеми, които имаме, са с следоперативното поведение. Нали? Пациенти, които или едната крайност не искат да рехабилитират, или другата крайност решават на втори, трети месец, че вече са се възстановили и тръгват да правят щуротии, М, така да се каже. Да, да. Добре, в този контекст на мисли, какво очаква един добър хирург от един добър физиотерапевт за кръстната връзка? Очаква колаборация. Това е най-важното. И както, примерно, аз не бих се наел да давам нали, съвети във вашата сфера, по същия начин, нали, да, когато, примерно, аз съм казал, че трябва да речеме да се възстановява този пациент 7, 8, 9 месеца, особено ако е спортист, много често, за жалост, има, нали, колеги физиотерапевти, които казват, нали, особено в България, нали, аз ще дигна за 3 месеца, за 4 месеца ще играеш вече. Нали. И тук вече, нали, едно така его, примерно да се похвалиш пред пациента колко си добър, нали, в желанието, естествено, да му направиш добро, нали, може да доведе до един лош развой на събитията. И тогава вече започват едни обяснения кой е виновен, кой какво изпълни, кой не е изпълнил и така. Затова най-важното за нас е колаборацията с вас, която да протича гладко, да сме на една вълна по следоперативната така, подготовка на пациента и следоперативния период, и естествено от нас към вас да има пълно доверие, нали, че вие ще ги свършите тия неща по правилния начин. Да, точно така. Така че в сферата на медицината не може да даваме гаранции и би било грешно да кажеш на някой, че Гаранция няма. Да. Гаранция няма никога, но си има неща, които трябва да се спазват. Има си протокол, който трябва да се спазва. Сега дори допреди, така да кажем, 10 години, даже и по-малко, 6 месеца беше прието за абсолютно достатъчно за връщане към спортна дейност. Това вече не е така. Особено миналата година бяхме на един конгрес в Милано, който беше на Европейската артроскопска асоциация, и там всичките, и италианци, и французи, дори беше дошъл, имаше от Япония колеги, имаше от щатите професор Лапрат, той е доста известен с спортната травматология, нали, има учебници, страхотни е написал за колянна хирургия. И се обединиха всичките около идеята, че поне 9 месеца трябва да минат за професионален спорт от реконструкцията на предна кръстна връзка. Защото това е един биологичен процес, в който колкото и добре да е направена, колкото и добре да е рехабилитиран, тялото трябва да свърши една работа по приемственост на този материал. В момента, в който ние го вземем този трансплантат от пациента, било то сухожилие, от хемстрингс, било то пателарно, то вече не е негова тъкан. И ние реконструираме с него връзката, но там тепърва трябва да се случат едни процеси на реваскуларизация, отново да прораснат съдове, отново да прораснат нерви, нали, което не може да се случи за 2 месеца. И точно в този период, в който започват тия процеси към втори, трети месец, и тогава е най-отслабена връзката, едно избързано спортуване е пагубно за тази връзка. Нали, в повечето случаи това е така. Дори при професионални спортисти, това, което правим е, освен кръстната връзка, правим и екстратикуларна стабилизация.
М, по Как? метода на Люмер. Нали, в други клиники в България знам, че правят Елисън. Общо ето това е извънставна стабилизация, която допълнително подобрява при професионални спортисти, при пациенти под 18 годишна възраст, защото там е изцяло различна статистиката при реконструкция на кръстна връзка. За жалост са доста лоши резултатите при пациенти под 18. И е доказано, че с екстратикуларната стабилизация като допълнение към реконструкцията на предна кръстна връзка се подобряват значително резултатите с над 60%. Се намалява шанса за реруптура. Така че при такива пациенти правим и това. Мгм. Нали, допълнителна стабилизация, която особено ротационно подобрява нещата. Как се прави тази екстраартикуларна стабилизация? Какво представлява? Ами по метода на Люмер, който работим ние, от трактус илиотибиалис, който е латерално в коляната става, се взима една лента, която се прекарва под латералния колатерал и се закача горе в надлатералния епикондил. Общо взето, така има доста клипове от презентации, които и ние сме ги изнасяли, при които интраоперативно, нали, като се направи това нещо, при ротация на подбедрицата се вижда как се издърпва тази връзка и това нещо помага в последствие, нали, за контрола точно на ротационната стабилност. Мгм. И така, за пациента това нещо е с цената на един допълнителен разрез отстрани, нали, от латералната страна на коляната става, но пък с много по-добри резултати. Особено при ротационно по-нестабилните пациенти го слагаме доста. М. В Франция, където бях, също при над там пък беше страшен бум на това нещо и при над, може би, 85-90% от пациентите правеха комбинирано. И вътреставна и извънставна стабилизация. Мгм. Мгм. Добре. Ам, Какви са, следващия ми въпроса, какви са най-честите осложнения след операция на кръстна връзка и има ли нещо, което пациента може да направи, за да намали рискът от осложнения? Нали, знаем за физиотерапията, нали, че е важно, но тук в случая по-скоро си мисля за циклоплезиите. И може би не само за Има тях. го това нещо, да. Да. Ами то всичко тръгва от нашето желание да сме максимално полезни. Циклоплезите кога се случват най-често? Когато тибиалният тунел е малко по-напред разположен. Защо е нашата цел да го сложим по-напред? Защото това допълнително стабилизира коляната става. Колкото е по-напред тунела, толкова по-напред е опъната връзката и това нещо допринася с стабилност. А, Обаче, ако прекалено напред отиде, тогава вече при екстензия се получава импичмент и се разраства там една съединителна тъкан, която после се получава циклоплезия. Сега, много от пациентите имат циклоплези, малко от пациентите развиват циклоп синдром. Мгм. Защото каква е разликата между двете? Има пациенти, които са абсолютно перфектно състояние след реконструкция на кръстна връзка, с пълна стабилност, с пълен обем движения. Ако се направи резонанс, при голяма част от тях ще излезе малка топка съединителна тъкан пред кръстната връзка. Това по никакъв начин не е проблем. Това е циклоплезия. Просто има съединителна тъкан пред връзката. Ако обаче това нещо предизвиква ограничение на екстензията, болка, опъване и така нататък, пред кръстната връзка, тогава вече тази циклоплезия е циклоп синдром, защото има клинична изява. Иначе, осложненията, те са от различен характер. Може да са ятрогенни, това така наречените причинени от лечението, нали, от неправилно лечение. Било то лошо поставен графт, неанатомични тунели, неанатомична позиция, съответно неизометрична кръстната връзка, или пък е нестабилно коляното, или пък е заключена в прекалено голяма флексия и да не може да се разгъне изцяло, нали, колкото и да се опитвате вие да го направите, нали, понякога не може. Това зависи вече от хирурга, който оперира.
Друга част от усложненията, които за щастие са доста малко, то и първата част не са много, нали? Особено в клиники, които се прави това нещо ежедневно, нали? Това са някакви изключително редки случаи. Друга част от усложненията могат да бъдат и на базата на инфекция, нали, което го има при всяка оперативна интервенция, около процент и половина от пациентите, за жалост, въпреки антибиотичното лечение, съпъсващо оперативното, въпреки всичките грижи, нали, с стерилна среда, еднократни чаршафи, стерилни превръзки после и така нататък. Има пациенти, при които се получават, за жалост, инфекции. И това така води до едно по-тежко лечение в последствие, при което ние се опитваме да спасим, нали, все пак трансплантата, с който сме реконструирали, от друга страна все пак да се преодолее този проблем. За щастие, нали, пак казвам, че това са около 1% от случаите, нали, но се случва. При всяка оперативна интервенция, кървенето, инфекциите, нали, всичките там тромбозите, това са усложнения, които за жалост няма как на 100% да се избегнат. Да. Така че правим каквото можем, правим каквото трябва по протокол, и всичко, което зависи от нас, нали, нашето старание трябва да е насочено към това да не се пропускат отделни стъпки от лечението, за да не се компрометира то. Защото най-лошия вариант е една добре направена операция с една хубава стабилност, хубава стабилизация на коляната става, реконструкция на кръстна връзка и така нататък, да се компрометира накрая от нещо такова. Добре. Ако може да дадете един съвет на някой пациент, който сега е бил диагностициран с скъсване на кръстна връзка, какъв съвет бихте му дали? Да прецени той на първо място как да протече неговото лечение. Защото в крайна сметка пациент е този, който избира за себе си кое е най-доброто. Аз обикновено запознавам пациентите с рисковете от това да няма кръстна връзка, защото не е фатално да няма кръстна връзка. Има пациенти, които идват при нас години след скъсване на кръстна връзка, с години нестабилност и така. Какво може да се случи, ако няма кръстна връзка? Може да се увреди вторично, особено ако води по-активен начин на живот. Вторично може да се увредят менискуси, хрущяли, защото кръстната връзка е първичен стабилизатор. Когато нея я няма, тогава други структури, които са вторични стабилизатори, стават първични, нали, като менискуси, хрущяли, хрущялни повърхности, и те се претоварват и може да се увредят. Така че статистически погледнато, по-голям е шанса, ако няма кръстна връзка, да се увреди тази става и след време да се налага по-сериозна интервенция, нали, особено като минат примерно 15-20 години, тогава да се стигне дори до артроза. Вече, ако примерно не му пречи тази нестабилност, ако това е човек, който няма високи функционални изисквания, човек, който в 99% от времето се чувства добре, също аз лично не ги насочвам към операция. Нищо не е задължително, нищо не е на всяка цена. Ако обаче този човек има желание да спортува, ако е един млад мъж, примерно на 25 години, има желание да спортува, има желание да си поддържа тяло, мускулатура, нали, тогава тази нестабилност би била проблем. В тия случаи съветваме пациентите да лекуват оперативно това нещо. Лекува се, протича след това, след оперативната рехабилитация, както трябва, без да бърза, и в последствие огромен процент от хората си възстановяват и достигат до старото си функционално и физическо ниво. Така че, който има скъсана кръстна връзка, без да е нещо спешно, прави оценка на това какво му коства това скъсване и оттам нататък избира свой път за лечение. Да. Точно това ще да им бъде и следващия въпрос. Нали, пациентите се чудят обикновено, ще мога ли отново да играя в футбол?
Нали, отговорът е, че ако се направи всичко като хората и след оперативната рехабилитация, да, ще можете. Добре. Ами абсолютно. Ние правим тези операции с цел да спортуват хората, нали? То иначе няма смисъл да се правят тези операции. Чул съм, че последен въпрос, вече вървим към края. Съм чул, че в дългосрочен план, дори след реконструкция на кръстна връзка и всичко да е точно по рехабилитацията, има по-голям риск от артрозни изменения след това. Вярно? Така е. Да. Така е. Сега, първо трябва да се вземе съображение, че това, за да оценим примерно ние дали след 15-20 години от такава операция може да е по-голям шанс за артроза, ние трябва да погледнем 15-20 години назад във времето. Когато артроскопската хирургия не е била на това ниво, на което е в момента. Нали, значително по-така по-агресивна е била. Нали, тогава, примерно, при скъсан менискус не се е извършвал шев, абсолютно всичко се е премахвало, нали, тотална менисцектомия. Малко по-агресивни са били тогава техники, които води до по-голям шанс от артроза. Но за жалост е факт, че дори при днешните техники, при днешното така по-прецизно артроскопско лечение, е по-голям шанс, защото все пак то е някаква оперативна интервенция. Ставата е една затворена система. В момента, в който ние отворим, в момента, в който ние увредим, нали, дори с влизането на ножа, част от анатомията, тогава се увеличава статистически шанса да има проблеми с тази става след това. Но ако този процент го сложим до процента, който е при хора без кръстна връзка, той е значително по-малък. Така че, за жалост, в случая се избира по-малкото зло, а не изцяло перфектното, нали? Защото все пак операцията си е операция. Да. Избираме по-малкото зло. Добре. Ами, значително по-малкото зло и другото, което е, че нали, това, което го казахме, тази нестабилност, освен износване, все пак пречи на хората да си вършат ежедневните дейности. Нали? Един професионален спортист, ако не му е на 100% стабилно коляното, на него му приключва кариерата, нали така? Така че това е. Да. Но все пак, нали, да не приключваме на негативната страна. Ако се направи всичко като хората, пациентът дълги години цял живот ще може да си играе и да си спортува като хората. Абсолютно. Ние възстановяваме анатомията, нали, с подобна операция. Така че в огромен процент от случаите хората са абсолютно се възвръщат, нали, в формата, която са имали преди това. Нали, тук е мястото за една шега. Много често преди операция, по време на операция, нали, ни питат дали ще могат да играят футбол след операцията и ни казваме, ако си могъл преди това, нали, ще можеш, нали, защото такива са нещата. Операцията е за момента така по-разпространения, по-златния стандарт за лечение на тази увреда. Добре. Ами, доктор Конарски, много ви благодаря за този така изчерпателен разговор. Доста теми покрихме. Мене ще ми беше много интересно да ви слушам. Доста неща за себе си научих. Вярвам, че и нашите зрители също така. Ами, надявам се. Много бих се радвал надявам се да сме били полезни. Извинявай, че те прекъсвам. Надявам се, сме били полезни. Много е важно пациентите да са добре информирани. Колегите също да са добре информирани. Знаеш, че в нашата професия и ние като лекари, вие като физиотерапевти, обучението преминава през целия живот. Нали, никога не е до край и постоянно излизат нови неща и такива разговори раждат така теми за обсъждане, нови знания, нови полемики. Да, които в крайна сметка всичко е с оглед на това да представим ние нещо по-добро за пациентите, които лекуваме, така че мисля, че винаги е добре дошло. Супер. Добре.
И последно, къде могат да ви открият нашите зрители? В Света София знам, че работите SuperDoc. Да, работя в Света София. Това е болницата, в която е преминало моето обучение като специализант. Дори преди това една от болниците, в които съм доброволствал в продължение на, може би, около 3 години. Така че вече над 10 години съм там. Така че това е основното място, на което могат да ме открият. Естествено, в SuperDoc има и други места, на които преглеждам физиотерапевтични центрове, като Баланс Клиник или пък в Хигия. Така че се старая, нали, на различни места и в различни дни да съм наличен за хора, които имат нужда. Супер. Със сигурност в коментарите ще оставя вашите линкове в описанието, така че хората да могат да ви открият. Мерси. Добре. Приключвам записа и хора, до нови срещи.